откривате изложба Минералогия? Да, за втора поредна година в Младежки център Добрич работи господин Димитър Димитров, който по професия е учител по география и е ръководител на клуб Минералогия. Откъде са експонатите? Основно, както и във фотосите може да се види, са от нашия регион, в района на село Топола, град Белослав, в Шабла също се правят експедиции, което е едно чудесно съчетание на науката и двигателната активност, защото децата по този начин утвърждават своите знания, които са придобили в тази насока в училище, виждат тяхната практическа насоченост, а и определено тренират своите двигателни умения с експедициите, които правят. Хубавото в случая е, че освен децата се включват и техните родители и се получава наистина едно много интересно семейно приключение. Тук в изложбата са включени и експонати, които са открити от самите участници и са изключително ценни за тях. Но най-активните участници донесоха част от своята лична колекция, а иначе изложбата е допълнена с експонати, собственост на господин Димитров, които пък са негови находки. Най-популярен в нашия район е калцита, но ние като тук екипа ни е много впечатлен от опала, който е намерен от детенцето, участник във формата. Паралелно с това има и други находки, които са наистина с много голяма история. Но за това повече може да разкаже и господин Димитров, което се изслучва по време на техните занятия. Първоначално те усвояват теоретичните знания. Той има много интересна система за стимулиране. Има и поощрителни награди за тези, които са най-сериозни към обучението. И след като съберат достатъчно теоретични знания, тръгват и на експедициите. До края на седмицата всички, които са любители на природата и на тази сфера, могат да заповядат, за да разгледат нашите експонати. Вярвам, че ще проявят интерес.